Честита победа. Изненадана ли си от това, че те класираха почитателите и читателите на сайта на първо място? Да, благодаря ви много. Наистина съм изненадана. Не съм очаквала още от началото да стигна чак до края. Изключително съм благодарна на всички хора, които са ме подкрепили през всичките етапи, както и на майка ми, която най-много агитираше своите приятели. Наистина съм много благодарна на всички. Имаше ли противници да се явяваш в конкурса от треньор, от родители или? Не, всички много се зарадваха, че съм номинирана. Всички ме подкрепиха и много се зарадваха през просперитета през всичките етапи на конкурса. Очакваше ли да стигнеш до тук или? Не очаквах. Напълно се изненадах, като разбрах, че съм и в петицата, и в тройката, а пък станах победителка, изобщо не очаквах. А според тебе, кои атлетки са най-красиви като цяло, като дисциплина? Всичките атлетки са момичетата с най-красивите тела, защото извайва цялото тяло, цялата мускулатура и всяка лекоатлетка има хубаво тяло. А какво смяташ, ще ти донесе тази победа? Ще помогне ли на пистата да си номер едно? Ами надявам се да ми донесе повече популярност и с повече популярност, повече успехи, повече помощ. Наистина се надявам, да. Разкажи накратко за спортната ти кариера и най-вече какви са ти плановете за новата 2016 година. Може и конкретни резултати, ако имаш планирани. Ами тренирам лека атлетика от 4-ти клас, започнах да състезавам от 6-ти. На първото ми състезание станах вице-шампионка на България и от тогава съм в тройката винаги. Тази година участвах и на Балкански игри. Смятам да продължа да тренирам и да продължавам все по-нагоре. Имаш ли така идоли в леката атлетика? Коя от бегачките така се опитваш да се учиш от нея? Ами от Ваня Стамбулова, много ми харесва нейния стил на бягане, както и нейните дисциплини. Аз също съм на 400 и на 800 метра и се надявам да достигна някога нейните успехи. България има огромни традиции в тия дисциплини. Така, и рекордите са били български, така за тая част от историята, доколко си запозната и така. Ами запозната съм и много се надявам аз да достигна някога до някакъв рекорд и да се извисявам в спортната си кариера за напред. А за 2016 имаш ли конкретни планове? Какви резултати искаш да постигнеш? Да, имам конкретни планове. Искам лятото да бягам около 55 секунди, а зимата каквото стане. Суетна ли си и като спортист, и като момиче? Да, много съм суетна, външния вид винаги е от значение и обичам да изглеждам добре както на пистата, така и навсякъде. Преди тренировка, така, държиш ли видът ти пак да е на ниво? Да, естествено, но по-важно е същността на тренировката, не външния вид на тренировка. Защото ти е удобно. В този смисъл и екипировката е до толкова важна да е първо удобна? Да, най-важно е да е удобна, да е практична, а пък външния и вид не е чак толкова от голямо значение. Важното е да можеш да постигнеш максимални резултати с дадената екипировка, както благодаря на Nike за новите ми маратонки. Надявам се, че ще постигна много повече успехи с тях. Кои така световни атлетки сега действащи така за тебе са най-красиви? Всички лекоатлетки, конкретно не мога да дам пример, защото повечето ми харесват. Няма някоя, която да е повече от другите. Наистина възхищавам се на повечето световни лекоатлетки. От мъжете на Болт. Най-ми харесва Болт. Благодаря ти и успехи ти желая.